Отрицателна е пробата за новия коронавирус на украинския гражданин, който беше настанен на 16 февруари в специален бокс в клиниката по инфекциозни болести в университетската болница в Стара Загора. През последните 3 години е пребивавал в Китай и се е завърнал на 4 февруари. След еднократно повишаване на температурата се е обърнал към регионалната здравна инспекция и е постъпил в болница. Директорът на инспекцията, доктор Златина Нанева, призовава за висока бдителност при наличие на следните симптоми. Внезапна поява на висока температура, с съответно затруднено дишане, с кашлица, с силно отпадналост. Характерно е внезапността на развитието на тези симптоми, плюс естествено, нали, чисто епидемиологично, връзката с пътувания до области, където има силно разпространение на новия коронавирус. Състоянието на украинския пациент е добро и той ще бъде изписан. И то така чисто клинически здрав, без оплакване дори от грипоподобни състояния. Университетска болница в Стара Загора разполага с всички необходими защитни облекла и средства за персонала.